кажа малко думи за самия проект. Проектът стартира на 1 април 2013 с продължителност една година, т.е. до 1 април 2014. Самата стойност на проекта е 89 931 лева и 2 стотинки. Екипът на проекта е съставен от 2 човека. В мое лице ръководител на проект и технически сътрудник Анелия Лесова. Целевата група включва всички служители на общината, заместник-кметове. Те не са разделени на възраст и на полуетническо. Обученията, заложени в настоящото проектно предложение, ще повишат квалификацията на служителите на община Асеновград, ще се даде трайни и полезни знания, които служителите в администрацията ще използват ефективно при изпълнение на своите служебни задължения. Самият проект има 4 дейности. Обучение на служителите на община Асеновград по каталога на ИПАЗа 2013, обучение, които не са включени в каталога на ИПАЗа 2013, дейност свързана с информация и публичност и самото управление на проекта. Целева група по проекта са всички служители, както казах, на община Асеновград. За да се удовлетворят потребностите на целевите групи, беше направено запитване до служителите на общината по отношение на обученията, от които те имат нужда, и на база на идентифицираните потребности беше изготвено настоящо проектно приложение. Общата цел на проекта беше мотивиране на администрацията на община Асеновград за повишаване качеството на административното обслужване чрез съвременни електронни услуги и информационни системи. Една от специфичните цели на проекта беше да се осигури модерно обслужване от страна на администрацията, като се изгради устойчив инструментариум за надграждаване на административния капацитет на администрацията за високи оценки на гражданите и бизнеса на нивото на представените административни услуги, в това число електронни. Част от постигнатите резултати са подобрено качествена среда на администрацията, подобрено административно обслужване и регулиране, включително чрез електронни услуги и информация. С оглед на гореизложеното можем да приемем, че провеждането на обучение и повишаване на квалификацията на служителите в община Асеновград ще доведе до частично награждаване на завършения вече проект, чрез подобряване на уменията на служителите за качествено обслужване на гражданите и бизнеса. Средствата за обучение на общинските служители по програми за обучение от Института по публична администрация е на стойност 7000 лева на година. Темите са публикувани в каталога на Института по публична администрация. Една от дейностите, по които проектът работи, това са самите обучения на служителите по каталога на ИПАЗа 2013 година. Ще помоля колежката Анелия Лесова да ви обясни малко подробно за самия институт. Здравейте от мен, изключително ми е приятно, че днес се събрахме да открием нашия проект с малко закъснение, но все пак с повече информация за откриването. Относно Института по публична администрация, това е първата дейност по нашия проект. Обученията там са свързани изцяло с ключовите компетенции на нашите служители. Целта на обученията, които ще се проведат в Институт по публична администрация, е развиването на компетенциите, както и приравняването на услугите и обслужването, които се извършват в община Асеновград с нормативните уредби на Европейския съюз, с повишаване на качеството на цялото обслужване и на услугите и до развиване на компетенциите на нашите служители. Относно втората дейност по нашия проект, вече имаме представител на избран изпълнител, който е от фирма Географика ООД. Нека госпожа Венцислава Чепишева да ви разкаже за външния изпълнител по проекта. Благодаря. Венцислава Чепишева се казвам и на мен ми е много приятно да бъда тук, да се видим, да се запознаем, защото действително предстои започнали сме вече поредицата от обучения, които ще проведем с целевата група Общинската администрация на община Асеновград. Представител съм на фирма Географика. Фирма Географика е консултантска фирма, създадена през 2008 година, с две думи да кажа основните дейности. Едното основно направление, в което фирмата работи, това е направлението регионална
регионално развитие. Работим главно с общини и правим анализи на територии, препоръки за регионално развитие, правим подробно планиране и изготвяме стратегически документи, задължителни и такива по избор на общините, с цел използване пълно на потенциала за развитие на общините и усвояване на сравнителните предимства на общините. Второто от направленията, в които фирмата работи, това е извършването на подобен род обучения, каквито тук сме стартирали с община Асеновград. С общината работим по договор провеждане на групови и специализирани обучения на администрацията. Договор е по две позиции. Едната позиция е групови обучения за екипна ефективност и ефективно лидерство. По тази позиция са планирани 3 обучения, едното от което, сме да кажа, успешно миналата седмица. В рамките на 4 дни, 2 пъти по 2 дни, 2 групи от общо 55 и може би малко повече служители на общинската администрация бяха обучени на тема успешно общуване в неформална и делова среда. Двудневно беше обучението. Така, може би, преди да навлезна като детайл за това обучение, да кажа, че за всяко едно обучение по този договор в програмата са включени както лекции и мултимедийни презентации, така и разиграване на различни ролеви и ситуационни игри и с цел практическо усвояване, не само теоретично, на това, което се представя и модулите, на които се обучават хората. Разглеждат се най-различни казуси. Много държим добри практики да бъдат застъпени във всяко едно обучение, както от България, така и от различни европейски страни. И вярвам, че лекторите, които сме избрали, имат богат опит за всяко едно обучение, са готови да предоставят такива добри практики. Тоест, групови и индивидуални учебни задачи се разиграват, най-различни дискусии, казах за ролевите игри и така. Целта е веднага след теоретическото преподаване на съответен модул да се пристъпи и към неговото практическо използване на придобитите знания и умения. Както казах, успешно общуване в неформална и делова среда премина обучението. Някои основни теми, които бяха чути, са основи на ефективното общуване, личностен стил на общуване, общуване в неформална, делова среда, вербално и невербално общуване, изкуството да се управлява комуникацията, един много важен ключов процес в работата на всички от нас, стратегии за овладяване на конфликти в процеса на комуникация, етикети, делова комуникация, структуриране на стратегически разговори и други интересни и полезни теми. Второто от обученията по тази позиция е чуждоезиково обучение и по-точно разговорен курс по английски език. Той все още не е стартирал, ще стартира на 7 октомври с входящ тест. 24 души ще бъдат обучени на този разговорен курс по английски език. Общо в продължителност на 100 часа. Ще бъде проведен входящ тест, ще бъде определено нивото на участниците, те евентуално ще бъдат разделени на групи и стартира обучението в 4 модула, като бизнес комуникация, като усвояване на стил и граматика, бизнес комуникация по специфични теми, разговор по телефон, организиране, промяна на мероприятия, на срещи, жалби, покани, даване на насоки за посока. Също така и ще бъде усвоена лексиката по различни теми. Култура, политика, икономика, образование, здравеопазване, все теми от нашия обществен живот. Третото обучение по тази позиция е изграждането на успешен екип, мотивиране на екип и развитие на екипната дейност. Това обучение ще се проведе средата на октомври, по-точно 17 и 18 октомври и в него ще бъдат застъпени теми като основи на екипната работа, специфики на екипната работа, конкретно на общинската администрация, работа по конкретни казуси,
които участниците срещат при изпълнение на ежедневните си задачи. Лидерство, лидерски стилове, ролята на лидера като развиващ екипа, общинския екип в какви трудни ситуации попада или би могъл да попадне, управление на конфликти и стрес, стимулиране на положително поведение в екипа, форми и методи на мотивация и така нататък. Втората позиция са така наречените специализирани обучения. Те са 7 на брой. В момента се провежда едно от тях, то е водене на преговори, една вярно за всички актуална тема. В рамките на това обучение се говори за комуникативни умения, за управление на впечатленията, за общуване в най-различни диалогови ситуации, развиване на компетентност за по-добро разбиране на собствения стил и въздействие при общуването. Ще се развият умения за себеутвърждаващо поведение, как да бъдеш настойчив и ефективен без да си агресивен. Ще се засегне поведенческа и ролева гъвкавост в различни ситуации. Застъпени са развиване на компетентност за дълбочинен анализ в преговорните ситуации, оценка на позицията и ресурсите, които човек има в различни ситуации, в които му се налага да преговаря. Също така проактивни умения за постигане на ефективност, конструктивно поведение в проблемни ситуации, неутрализиране на тактики за постигане на надмощие и коригиране на дефицити в индивидуалния стил на участниците при работа с различни партньори. Второто обучение по тази позиция е подобряване на презентативните умения. Също много важно обучение с много интересни и ключови теми, като подготовка и реализация на една презентация, като изграждане на умения за контролиране на публичното поведение, ключови елементи при подготовката на презентацията, структура на презентацията, анализ на аудиторията, видове презентации, способности за ефективно целево въздействие върху аудиторията, постигане на убедителност и въздействие, справяне с трудни слушатели и така нататък. Трето обучение по тази позиция, сме да кажа, твърде различно от останалите и специфично по определена тема. Това е практическо приложение на жълта и червена книга на FIDIC. FIDIC това са типове договори, които са създадени и разпространявани от Международна асоциация на инженерните консултанти. Типове договори, които все повече общини в България сключват, особено за важните големи инфраструктурни проекти, които се осъществяват на териториите на общините. Типове договори, които сами по себе си се клаузи от тях и тяхната структура се одобрява на наднационално ниво, но те трябва да се прилагат на национално. Тук ще се чуят интересни примери как да се структурира един договор по FIDIC, как да се направи връзка с националното законодателство, как да се приложат договорите в условията на инвестиционния процес в България. Има различни книги, жълта, червена, бяла, сребърна, книги, по които FIDIC се прилага. Доста специфична тема, главно разбрах, че ще бъдат представители на най-общо направени на строителен отдел, ако мога да кажем. Да, общинска собственост. Друга важна тема, която ще застъпим в обучителния процес, това е темата бюджетно планиране и управление на бюджетни финанси. Ще бъдат чути теми като основни принципи на финансовото управление в общинската администрация, аспекти при планирането на общинския бюджет, методи за анализ на финансови ресурси, организация на системата за финансово управление и контрол в общината. Също така ще бъдат представени добри практики при финансовото управление и контрол и методи и подходи за оптимизиране на процеса по финансово управление и контрол. Всички обучения ще продължат след следващите 3. Всички обучения са по 2 дни. И в рамките на тези 2 дни тук в администрацията ще идват обучители, които на место ще обучават служители на администрацията и главно всяка една тема ще бъде причупена през конкретните ежедневни задачи на човек и предизвикателства.
Следваща тема е разработване и прилагане на стратегии и планови документи на общинско ниво, приложими за следващия програмен период 2014-2020, като първи документ, който мога да дам за пример, който ще бъде подробно обсъждан, това е Общинския план за развитие на общината, както знаете, е задължителен документ, по който общината работи в рамките на 7 години. Сега предстои да се разработи Общинския план за следващия програмен период. Ще бъде застъпен не само процеса на разработване на този план, но и на неговото качествено изпълнение и отчитане. Ще бъдат обсъдени основни понятия в териториалното планиране, основни инструменти за териториално планиране и устойчиво развитие. Ще има въведение в концепцията за устойчиво развитие. Ще бъде представена европейската политика в областта на регионалното развитие и устройство на територията, както и нормативно-правната уредба за регионално развитие. Шеста тема – трансгранично партньорство. Ще бъдат представени програмите за трансгранично сътрудничество, областите и приоритетните оси, колкото са ясни те към момента за следващия програмен период. Ще има тема идентифициране и планиране на проект. През целият проектен цикъл ще се мине. Ще има застъпена тема възможности за изграждане на трансгранични мрежи от партньори. Също и насърчаване на трансгранично сътрудничество и поддържане на трансгранични мрежи от партньори. Разбира се, темата за добри практики от България и Европа също ще се бъде включена в програмата. Последното обучение по тази позиция е обучение за работа с граждани от уязвими групи. Програмата започва с едно въведение в темата и дефиниране на това, що е то уязвими групи. Също ще се говори за модели на увреждания, за хуманизъм и етично отношение, за формиране на етичното отношение и етичния кодекс, спазването на етичния кодекс при работа с уязвими групи. Ще се говори за видове увреждания и специфика при работата с различни хора. Също и ще се застъпи нормативната база и правилата, които трябва да се спазват при работа с уязвими групи. Това са най-накратко темите, по които ще бъдат обученията реализирани. Виждате, най-различни са, но пък пряко са част от работата на общинската администрация. Вярвам, че те ще бъдат полезни и че ще доведат до повишаване на компетентността, квалификацията и мотивацията също така най-вече на общинските служители и ще подобрят целият процес на работа между общинска администрация и граждани. Накратко това е от мен. Ако има въпроси... Има ли въпрос? Аз имам един въпрос, тъй като миналата седмица стартирах обученията. Какъв е интересът от страна на администрацията и коя тема е най-любопитна за администрацията? Тъй като аз присъствах изцяло в процеса на обучението от миналата седмица, смея да твърдя, че това е един съвсем нов начин на обучаване. Тук даже присъстват колеги, които взеха участие в обучението. И първоначално нагласата им беше малко, сега ние сме много ангажирани, имаме страшно много работа. Впоследствие, след първия ден се оказа, че тяхното внимание е изключително превзето и тези нови техники, които фирма Географика не прилага, заедно с темите и добре разработените програми, се оказаха изключително полезни за това хората да погледнат работата от една друга страна, от един по-колективен поглед и от едно пълно съдействие. Аз лично смятам, че обучението миналата седмица сплоти колектива. Още от самото стартиране на проекта има някакъв резултат и някаква промяна. Надявам се, разбира се, до края всички обучения да имат същия ефект и същия резултат и колегите да бъдат толкова доволни, колкото бяха и сега. Да, така е.